Втори куплет, пак надигам от манерката. Гледай майката да разбереш каква е щерката. От време на време проверявай си аверката. Накрая обикновено излиза крива сметката. Само приятел, не вярвай на такива глупости. Казва ти, че е обратен, тогас предприемай грубости. Да си сигурен, че бъфъфъто и е гей. Вземи го и изчукай, да си сигурен, че е тъй. Та шак си пая, не мазимай на сериозно, че тук виж ти харесало и стане нещо. Това е друга болна тема и настройвам се злобно. Неща да гледам педали, повръща ми се сериозно. Само го поглеждам и разбирам го от раз. Той иска да е известен с това, че е педераз. Не съм хомофоб, ама не дей парадира. Думкай се отзад и трай си, никой не те спира. Продължиш ли обаче да пропагандираш? Не разбирам защо трябва да бъдеш толериран. Изчезвай, отивай другаде да се осираш. Тука няма да вирееш, няма да намериш мира. Чагата се кира, мамицата ти крива. Дай откъм.